Здравейте, аз съм Валерия. В един и същи период Българска републиканска федерация по кинология провежда няколко поредни международни кинологски изложби в различни краища на нашата страна. Едното място е курорта Кранево, а другото е тук в курорта Банско. След малко ще видим какво е настроението на тук присъстващите изложители и какво ще ни разкажат за своите любимци. Време е да направим една обиколка сред изложителите, за да научим какви са били причините да изберат породата на своите любимци и какво са открили като качества в тях. Какво е настроението преди изложбата? И в очакване сме. За втори път сме, сега ще видим какво ще се получи. А как се представи първия път? Първия път стана клубен шампион на породата. Две първи места за най-добро младо куче и за най-добро младо женско куче. А как спряхте избора си точно на тази порода? Какво ви очарова в нея? Първо си потърсихме куче пазач за къщата, което се случи преди доста години вече и всъщност оттам се запалихме и така от едно вече имаме няколко. Какъв е характер? Какво трябва да знаем за тази порода? Бихте ли ни я представили? Идеалният пазач. Наскоро четох няколко статии, включително в английски сайтове, които описват кавказската овчарка всъщност като охранителна порода номер едно. Изключително агресивни към непознати в двора и в същото време няма проблем да се контактува с тях, когато сте навън. Точно това ми направи впечатление, че тук навън тя не е агресивна, даже ми може да се каже доста добронамерена към непознати. Винаги опира до самия екземпляр, но по-голямата част, огромен процент всъщност от породата, са агресивни. Вътре в къщи предполагаме един отличен пазач. Безспорно да. Обикновено се влиза в двора само когато кучетата са затворени в клетките. А може да се каже, че като женска тя е привързана повече към вас, отколкото към дамите в семейството? Спорен е въпроса. Имаме друга женска, която се разбира само единствено с дъщеря ми. С нея се разхождат, с нея се хранят и така. Значи всичко зависи просто от някакви лични предпочитания, които има животното. Или до това, което ние сме изградили като хора, които ги отглеждаме. А трябва ли собственика на кавказска овчарка да бъде човек с по-силен характер, за да може да доминира над нея? Не съм убеден. По-скоро при всяка една порода трябва да се търси баланса в отглеждането. Нали? Това означава да не лигавим кучетата си прекалено много, но и също време да не сме строги към тях, за да може да очакваме да си вършат работата. Значи най-добрата дресировка е с уважение, с любов. Да, изцяло баланс в отношението към кучето. Как спряхте избора си точно на куче от порода мопс? Какво ви хареса най-много? Мопсът е много дружелюбно и обичливо куче. Той е приятелски настроен към всеки и обича много децата. Отглеждането му е много лесно. Козината не се нуждае от специални разкрасителни грижи. Не яде много, иска само да го обичаш. Освен това, е много, много вярно куче. Идвали ли сте друг път на български изложби? Не, за първи път сме тук. Той, между другото, е джуниор шампион на Гърция. Миналата седмица взе участие в европейския шампионат в Осло и сега сме тук. Обичам изложбите, защото те са един прекрасен начин да се откъснеш от проблемите и стреса на ежедневието и да релаксираш. Какви са по-специфичните грижи, на които трябва да се обръща внимание при породата мопс? Трябва само да се грижите да е нахранен добре и да му давате достатъчно време за почивка. Това е всичко, нищо повече. Специфично е, че гънките на главата редовно трябва да се почистват. И какво е настроението преди да влезете в ринга? Притеснение, вълнение? Понякога се притеснявам, но като цяло се наслаждавам на изложбата. В крайна сметка за мен е важно участието. Без значение какви ще са резултатите. А вие ли ще водите кучето си вътре в ринга пред съдиите? Не, хендлер ще го води. Бихте ли дошли отново в България на изложба, за да покажете това прекрасно кученце? Да, ако има възможност, ще дойдем отново. Ще
поговорим с гости от Сърбия, за да научим повече за един представител на девета породна група, който впечатлява най-вече с външния си вид. Бихте ли ни представили породата, която водите? Това куче е порода той пудел. А иначе пуделите се различават по големина и по цвят. Има 4 вида пудел по големина. Той, играчка, малък, среден и голям, стандартен пудел. Цветовете са различни. Като този е черен той пудел. А той пудел, какво трябва да знаем за стандарта му? Той пуделът трябва да е до 28 см висок и тежък до 3 кг. Повече не се допуска. Трябва да са едноцветни – бял, черен, сив или кайсиев. Не се допускат петна. А вие как се спряхте точно на породата той пудел? Обичам тази порода, защото са весели, дружелюбни, обичат хората, много са умни и са подходящи за отглеждане в апартамент. Групата на дакелите има немалко разновидности. Сега ще ви покажем една от тях, а повече за малкия Содор ще разберем от неговия собственик. Вие след малко ще влезете в ринга. Какво е настроението? Има ли притеснение, вълнение? Разбрахме, че това е малко куче. Да, в бейби клас. Дакелче в бейби клас. Притеснение и напрежение няма, тъй като не ми е за първи път. И освен това съм и ветеринарен лекар, така че това не ме притеснява да изведа кучето на изложба. Кажи ни малко повече обаче за тази порода. Знаем, че дакелите са няколко разновидности. Дакелите са самостоятелна породна група и в нея влизат няколко породи. Всъщност 9. Тоест, те са според размера и според вида на козината. Какво да кажа? Много ловно куче, много темпераментно, изключително умно. Ето, виждате го и той иска да дава интервю. Изключително умно, много податливо на дресировка, естествено и на ловна такава, тъй като, пак казвам, това е ловна порода куче. Подходящи са като порода, освен за лов, са подходящи и като домашен любимец. Малко в България напоследък модата им е поотминала, но смятам, че ще се възроди. Освен това, дакела си е класически и за деца става, като много рядко се проявява агресия при тази порода. Обикновено са доста така добродушни, обичат да спят в леглото, естествено, както всяко едно куче, което допуснеш до леглото. А точно каква разновидност е този хубавец тук? Това е дакел стандартен, късокосмест, младеж, двуцветен, както виждате, черен с червен подпал или на английски се казва black and tan. А участвал ли друг път в изложба или това ще му бъде дебюта? Дебют, абсолютен дебют. Той тепърва започва. А някакви тренировки преди това? Разбира се. При всяко куче задължително трябва да има тренировки преди това. В интерес на истината малко съм го тренирал и опупава се на приходене и при стоене в стойка, но справя се. Нямах време просто. Иначе просто трябва много тренировки за всяка една порода, за всяко едно куче, за да може да се представи добре при едно съдене. Задължително трябва да има тренировки. Ти познаваш кучето си най-добре. Как се чувства в момента? Притеснено, изнервено, радостно, любопитно? Ами в момента малко отекчен и изнервен от това, че го държа в ръце, защото му е топло вече от слънцето. Иначе като цяло е доста спокойно и като темперамент той е спокоен, за разлика от някои други животни. Нали, специално той е доста спокоен. Предполагам, че много от ранна възраст е започнал социализирането, за да може да се чувства добре, когато тук има толкова много кучета край него. Разбира се. От доста ранна възраст се започва социализиране и с хора, и с други животни. Казвам животни, защото не само с кучета. Хубаво е кучето да се социализира с всякакви видове животни, естествено внимателно. Американската акита е порода, при която най-впечатляващото е излъчването.
Собствениците на едно такова красиво животно ще ни разкажат как са спрели избора си точно на тази порода. За първи път ли идвате в България на изложба? Не, за втори път. Бях тук миналата година. Бихте ли представили породата, която водите на изложбата? Това е американския кита. Женска е, на 2 години и половина. Тя е много добро куче, с много красиви цветове и много добър характер. А вие лично как спрехте избора с точно на американска кита? Харесвам породата заради красивия външен вид и характера им. А това куче какви титли има спечелени до момента? Миналата година спечели ЦЦИП, БОБ, Best in Group и Best Junior на изложбата. Малките кучета са очарователни създания, които доказват твърдението, че бижутата са скъпоценни дори в малки размери. Разкажете ни малко повече за тази красавица, която веднага ми привлече вниманието още от другия край на площада. Това е женско куче, още е младо, има търпи още развитие. Просто сега изглежда добре, но тък му си е сменила козината и когато е с всичката си козина, изглежда още по-добре. На каква възраст е? На 2 години. За първи път ли участва в изложба? За втори. А първият път как се представи? Имаше отлична оценка. А сега как се представи? Видяхме, че минахте в ринга. Сега е с отлична оценка. И ще участвате по-нататък вече? Ще участваме утре в изложба. Как спрехте избора си точно на породата померан? Какво беше това, което ви спечели в нея? Ами, всичко е комплексно. На първо място външния вид, но не на последно пък характера на тия животни. Външния вид сами виждаме, че е наистина уникален. А какъв е характер? Ами, това са много любвеобилни кучета и създават впечатление, че са безкрайно глупави, като ни тъпи куклички, обаче всъщност са си умни кучета и доста изобретателни. Обичат ли много да играят? Скажат много спокойни тук, но такива ли са по принцип? По принцип обичат много да играят и много да се движат. Дълги разходки ли правите с тях? Тези кучета могат да издържат дълги разходки, но достатъчно са им и по-късите разходки. Обикновено се движат толкова много и дори в един апартамент, че една малка разходка им е напълно достатъчна. Предполагам, че груминга, за да се постигне този външен вид, е доста труден. Да, отнема доста часове и се започва далеч преди самата изложба. А има ли тренировки постоянно, за да може да има и самото куче добро поведение вътре в ринга, за да може да става бързо в стойка? Може би не толкова постоянно, колкото в млада възраст да бъде добре научено какво трябва да прави, как трябва да го прави и след това го помни години наред. Един път като бъде изградена изложбената му култура, оттам нататък няма проблеми да се държи както трябва. Какво е вашето мнение? Трябва ли всеки един човек, чието куче притежава и нужните документи, да дойде поне един път на изложба, да види какво е усещането, каква е атмосферата, емоциите, които носи цялото изживяване? Ами, изложбата е един вид сверяване на часовника, защото в повечето случаи всеки харесва, нали, всяко куче го харесват много хора и всеки казва, моето е по-хубаво. Затова има съдии, които казват кое е хубаво и кое е още по-хубаво. Така че е една сверка на часовника, особено за хора, които се занимават с развъждане, такива като колегите и ние. И това е важен критерий за насоките, които трябва да следим. Северните породи са известни с непокорния си характер, но когато техният собственик е една харизматична и красива жена, те стават много по-кротки. Идвали ли сте друг път в България на изложба? Не, тук сме за първи път. И какви са ви впечатленията от българските изложби? Харесва ли ви колко много изложители има тук? Да, харесва ни изложбата. Организацията е много добра и сме възхитени. Бихте ли представили породата, която водите на изложбата? Това е сибирско хъски на 21 месеца.
Той е балкански шампион, гранд шампион на Черна гора, гранд шампион на Сърбия. И сега се надяваме да стане шампион и тук, в България. Как спехте избора си точно на сибирско хъски? Харесваме хъскито заради характера му. Тази порода е много подходяща за семейства и затова я избрахме за нашите деца. Преминахте ли вече в ринга? Да, вече спечелихме Боб, също така Цац и Цацип. Сега чакаме да се включим в конкурса Best in Group. Бихте ли дошли отново в България, за да покажете това прекрасно куче? Да, разбира се. Докато разговаряхме с изложителите и се запознахме повече с породите, които водят на изложбата и какво най-много са харесали в тях, съдението в двата ринга приключи, така че е време за Best in Show-то. След малко ще видим кое куче ще бъде избрано за най-хубаво на днешната изложба. Best in Show-то продължава с пълна сила напред. Започва отсъждането на отделните породни групи. Вече в ринга е първа породна група. В конкуренция за първото място първенец в първа породна група виждаме две кучета. Това са представители на породите Bobtail и румънско овчарско куче. Към конкуренцията и борбата за първото място се присъединява и Коли. Между тези три кучета е избора на съдията, който трябва да избере първенеца в първа породна група, който по-късно ще видим и на Best in Show. Всички участници направиха един кръг за радост на цялата публика и за да може съответно съдията да ги огледа по-добре. Ето и какво е класирането. Победител в първа породна група, представител на порода Bobtail. В ринга вече е и втора породна група, а тя е представена от кучета от породите Доберман, Пиренейско планинско куче, Дого Канарио, Цверг Шнауцер, Сол и Пипер, Немски боксер и Цверг Пинчер, който обаче показа характер и сам излезе от ринга, може би притеснен от голямата конкуренция, тъй като той е най-малък в цялата група. Така че претенденти за първото място след напущането на Цверг Пинчера са пет кучета. Съдията отглежда всяко едно от тях и след малко ще разберем и кой ще стане първенеца във втора породна група и ще се класира за Best in Show. Първенеца на втора породна група, представител на порода Доберман. Гост съдия от Сърбия трябва да избере първенеца в групата на териерите, трета породна група. Конкуренция за първото място виждаме представители на породите американски стафорширски бултериер, йоркширски териер, уест хайленд уайт териер и джак Расел териер. Първо място първенец в трета породна група – джак Расел териер. Best in Show-то продължава с пета породна група. Конкуренция за първото място виждаме представители на породите Самоед, Сибирско хъски, Американска акита, Померан. Тези четири прекрасни кучета ще се борят за първото място и първенец в пета породна група. Съдията иска всички участници да направят движение в кръг, което е радост най-вече за нас публиката, защото имаме възможността да се порадваме на тези прекрасни създания. Съдията вече огледа участниците. След малко ще разберем кой ще вземе първото място и ще се класира за Best in Show. Трябва да споменем, че тук в курорта Банско, Българска републиканска федерация по кинология правят три поредни международни кинологски изложби. Това е първата от тях.
Но нека се върнем към Бестин шоуто, защото първенеца в пета породна група е най-малкият участник, представител на порода Померан. В ринга вече е и шеста породна група. Тя е представена само от едно куче, представител на порода Родезийски Ричбек. Това прекрасно куче заслужено взима първото място. По-късно ще го видим и на Best in Show. Седма породна група също е представена от едно куче. Епаньол Бретон. Първо място първенец в шеста породна група. В седма породна група и по-късно ще го видим на Best in Show. След като набързо видяхме дефилето на 6-та и 7-та породни групи, вече в ринга е 8-та породна група. Конкуренцията за първото място в 8-та породна група е между кучета от породите Лабрадор Ретривър, Голден Ретривър, английски кокер шпаньол. Съдията отново накара всички участници да направят движение в кръг, а сега прави някакво разместване. Всеки един от съдиите има някакъв определен начин, по който подрежда животните. Под бурни овации се избра първенеца в 8-та породна група. Това е куче от породата Лабрадор Ретривър. В ринга заедно ще видим и дефилето на една от най-симпатичните групи, 9-та породна група, групата на декорациите, известна също така като групата на компаньоните. За първото място се борят представители на породите. Той подел, Бостън Териер, Мопс и Френски Булдог. Съдията избра първенеца в 9-та породна група, представител на порода Той подел. Дойде ред и на последната група, 10-та породна група, да влезе в ринга. Тя е представена само от едно куче. Виждаме едно прекрасно дефиле на куче от порода малка италианска хрътка. Едно прекрасно дефиле, едно прекрасно животно, което взима първото място в 10-та породна група и се класира за Best in Show. Продължават конкурсите от програмата на Best in Show-то. Поредният е може би най-симпатичният от всички, защото е конкурса, в който ще се избере най-хубавото бебе на изложбата. За първото място виждаме представители на породите Дакел, Френски Булдог, Голден Ретривър и Померан. Четири изключително игриви, някои леко боязливи бебенца. Но техните водачи знаят, че така или иначе те трябва да направят своите първи стъпки, които може би са малко по-несигурни, но абсолютно нормално, имайки в предвид възрастта на тези животни, които наблюдаваме вътре в ринга. Виждаме едно уверено представяне на Дакела, който явно се чувства много добре вътре в ринга, много спокоен. Един изключително игрив и също толкова спокоен, колкото своят конкурент Golden Retriever. Един померан, който му е изключително интересно всичко, което е около него. И едно прекрасно френско булдоче, което се чувства малко неуверено вътре в ринга. Първо място, най-хубаво бебе на изложбата, представител на порода Лабрадор Ретривър. Следващият конкурс е Бис Пъпи. Видяхме, че в него участва една куча, представител на порода Лабрадор Ретривър. Под бурните аплодисменти на публиката то взе първото място и купата. На изложбата няма кучета, които да участват в конкурса за най-хубав ветеран. Затова Best in Show-то продължава с малкия финал. Най-хубавото младо куче на изложбата ще бъде избрано само след секунди. В ринга виждаме представители на породите
Golden Retriever, американски стафорширски бултериер, самоед, френски булдог и лабрадор ретривър. Първо място най-хубаво младо куче на изложбата – американски стафорширски бултериер. Достигнахме до кулминацията в Best in Show-то – избора на най-хубавото куче на цялата изложба. Един по един в ринга влизат първенците в отделните породни групи. Победителя от първа породна група – Бобтейл. Първенеца на втора породна група – Доберман. Победителя от трета породна група – Джак Ръсел Териер. Първенеца на пета породна група – Померан. Победителя от шеста породна група – Родезийски Ричбек. Първенеца на седма породна група – Епаньол Бретон. Победителя от осма породна група – Лабрадор Ретривър. Първенеца на девета породна група – Той Пудел. И победителя от десета породна група – Малка италианска хрътка. Виждаме в ринга едни отлични кучета. Съдията оглежда всяко едно от тях, защото избора му днес наистина няма да е никак лесен. Съдията направи отсяване и в ринга останаха само 4 кучета. Това са представители на породите Епаньол Бретон, Той Пудел, Малка италианска хрътка и Померан. Едно от тях ще вземе първото място купата и ще се окичи с титлата най-хубаво куче на изложбата. Второто място взима представител на породата Епаньол Бретон. Между тези 3 кученца след малко ще разберем кое от тях ще вземе и първото място. Най-хубаво куче на изложбата Best in Show, първенеца от пета породна група, представител на порода Померан. Ето и какво е обобщението на представител на Българска републиканска федерация по кинология за протеклата изложба. Това е първата от трите поредни международни кинологски изложби, които организирате тук в курорта Банско. Как премина тя за вас? Да, днеска приключи първата изложба от обявените 3. Приключи, бих казал, доста добре. Според очакванията малко имахме притеснение относно времето. Прогнозите бяха за дъжд, но такъв нямаше. Времето беше с нас отново и настроението също беше с нас. Усети се атмосфера, доста приятна. Имаше доста чужди участници от Гърция основно, от Сърбия също така. Този ден също така БРФК организира изложби и на Кранево. Там също има доста участници. Там повечето са от руско говорящите държави. Така че тук липсват при нас, но при нас, както казах, вече има от Гърция, от Сърбия доста участници и от Франция също така. И малко участие има и от Германия души, което не го очаквахме, което дига качество на изложбата. Може да не са много кучета, но пак ще кажа, качество има. Тук в курорта Банско Българска републиканска федерация по кинология ще проведе 3 последователни международни кинологски изложби. Това е първата от тях, а тук до мен е и първенеца на днешната изложба Best in Show. Хубаво е човек да посещава такива изложби, защото има възможността да се радва на такива прекрасни създания.